началото на 20 век руският философ Бердяев казва: проблемът на нашето съвремие е, че хората непрекъснато говорят за нещо, а никой няма смелостта да каже нещо. Истина, ужасяващо вярна и днес, 100 години по-късно, в нашата страна. Натиск заради самия натиск. Натиск заради... Стотедни обикновено дават насоките на един кабинет. Видях човек, който е минал през много силен вътрешен катарсис. А защо ви е смешно? Да. Така беше, докато група студенти не окупираха Софийския университет и не издигнаха категоричния си глас срещу мафията в България и ширещата се корупция, която обвързва в една ужасна мрежа всички сфери на обществения, политически и медиен живот. Студентската стачка стресна властта, така както не може да го направи дори спонтанния протест на хората срещу избора на Пеевски за шеф на ДАНС. Вестници, списания, телевизии започнаха да бълват ужасяващи обвинения срещу младите хора, които искат единствено да защитят достоинството и свободата на страната. Образователна комисия днес изрази съмнение, че олигархът Иво Прокопиев финансира и организира окупацията на ректората. Дано да не са истина тези слухове, които чувам, а именно, че зад тези протести се крият огромни финансови източници. Дано да не са истина и наистина да са градска клюка. Дано господин Прокопиев, името му просто така да се върти и да не е истина, че той със своите пари стои зад този младежки устрем. От БСП днес настояха университетските преподаватели да осмислят сериозно позицията си, дали наистина подкрепят това. Подробностите в следващия репортаж. Основният лайтмотив от обвинение на медийния хор е, че студентската стачка е дирижирана от политически сили, които са останали извън парламента. Курвина майко! Курвина майко! Университетът не е затвор! Университетът е на хората! Аз съм с леви политически възгледи. Те също са с леви политически възгледи. Ние не търсиме конфронтация с никой. Днес ставаме свидетели как скрити зад свещеното за демокрация право на всеки да изразява своята позиция, включително и чрез протест, се нарушават правата на всички нас. Категорично не приемаме арогантното поведение на млада група хора, които с кресливите си акции се опитват да прикрият липсата на съмишленици и да натрапват пред обществото тези, които са им подсказани от активисти на партии, които българските граждани оставиха в опозиция или извън парламент. Георги се казвам. Дойдохме днес тук, защото това е висше учебно заведение. Не е затвор, не е концлагер. Виждаме някакви вериги сложени по вратите. Другата причина, поради която сме тук, е, че тая стачка тя е политизирана. Тук някакъв жалък опит да се върне България назад към 1997, към 1990. Те хора не съзнават, че тогава минаха 15 години, че техните политически сили, хората най-обективно ги свърлиха извън парламента. Като казвам политически сили, тук преди малко имаше едно от лицата на тази окупация е Калин Янакиев, виден представител на Демократи за силна България. За мен е удивителен, хумористично казано, неподценим факт, неподценимо постижение, включително на сегашния председател на Българската социалистическа партия, че успя да профука невероятния шанс да превърне Българската социалистическа партия в една нормална лява партия, каквато има в почти всички европейски страни и даже са силни обикновено в средиземноморските страни. Тя тъкмо беше започнала да се превръща в такава в съзнанието на много хора. Нормална партия е партия, която мнозина харесват и мнозина не харесват, но приемат спокойно нейното съществуване на политическата сцена на страната. Той направи така, защото една генерация, която е родена след 1989 година, да скандира същите лозунги, които скандираше генерацията, която се прощаваше с комунизма. Да направи така, че една генерация, която не е
няма никакви емпирични спомени от това време, да припознае Българската социалистическа партия като партията на българските комунисти и да събере на улицата невероятен букет от хора. Знайни и незнайни писачи и червени шамани обвиняват студентите в това, че са се подали на внушенията от 4-месечните протести срещу БКП в София и са се превърнали в инструменти, с които да се разпали на ново огъня на гражданското недоволство срещу марионетното правителство на Орешарски. Пълен фактологически абсурд, разбира се. Студентската стачка не е продължение на протестите, а нова и оригинална форма на протест, която беше провокирана от липсата на какъвто и да е диалог между властта и гражданите. Защо се стигна до тук и какво провокира студентите да предприемат тази крайна мярка? Първо, защо днес? Защото назря момента. Второ, защо тук? Защото е Софийски университет и защото беше лекцията на професор Токушев, който е председател на Конституционния съд. Сами разбирате, че Токушев, Пеевски, това са може би важни имена, но те са просто върхът на айсберга. Случаят става дума за това, че Токушев за нас в своята си битност на човек конституционен съдия, който оглавява Конституционния съд, формално най-престижната държавна институция, и в битността си на преподавател просто представлява позор. Позор за държавата и за алма матер. И просто хората да мълчат и да се правят, че този правен абсурд може да продължава, е нещо изключително смешно. Здравейте, тук сме, защото имаме гражданска позиция. Тук сме, защото сме студенти и искаме да имаме бъдеще. Искам някой ден да имам собствен бизнес, това да ми се позволява. Не искам да съм, да ме натискат монополи, да ме натискат правителства, да съм зависим от корупция. Искам да си получа образованието, искам да имам адекватно образование, искам да имам, например, не знам, съдебна система. Всичко това, трябва да стигне до някаква промяна и трябва да се започне от някъде. И започваме днес студентите. Тук са само студенти и идеята да бъдат само студенти. Действително най-страшното в нашата епоха е, че хората говорят за всичко, но не казват нищо особено. В лекцията, която имах честта да изнеса пред протестиращите студенти, аз завърших с един много кратък метафизически екскурс, свързан с уникалното, ако се замислим, европейско-християнско понятие за истина. Послужих си с оная прословута сцена в Евангелието, в което Христос казва на Пилат, че е дошъл да свидетелства за истината, и римският прокуратор му отвръща унило, леко вдосадено, с оня въпрос: що е истина, сиреч? Какво значение въобще има истината? Защо тя трябва да е толкова важно нещо в живота ни? Защо трябва да я постигаме? Защо трябва да живеем съгласно истината? Защо изобщо сме включително готови да умрем за истината? Нека да има истина, но защо тя трябва да бъде предпочетена пред целесъобразността, пред произвола, пред властта на грубата сила? Защо е необходима истината? Естествено, архитектите на политическото безумие, в което ни се налага да живеем, знаят уроците от 90-та и 97 година. Както казва самия Станишев, през 1997 година, в времена много тежки за БСП, десетки хиляди дойдоха тук в трудно и мъгливо време. През 2005 година бяхме тук, когато пропадна нашия опит за сформиране на първо правителство. Помните ли го? Много хора плакаха тогава. Сега тази шайка партийни авантюристи е мобилизирала един контингент млади хора, които се представят за студенти и са се изправили срещу своите връстници. В момента в България се извършва опит за преврат. Ние подкрепяме това правителство. Това правителство, то е легално. Имаше легални избори в България и те показаха, че народа не иска ГЕРБ. Народа не иска някакви лимитрофни партии, там де живеят на стара слава и си мислят, че 2013 е 90-та година. Това момче осъзнава ли какво означава думата преврат? Нямам идея. Знам само, че за разлика от всички казионни медии, аз не съм съгласен с това, което казва, но ще отстоявам правото му да го казва, защото това е смисъла на демокрацията, изведен още от Волтер. На този етап
Студентските вълнения са най-големия враг на установеното политическо статукво, което властта се опитва да използва за отвличане на вниманието ни от глобалните и геополитически престъпления, които се готви да извърши. И искам да кажа от името на българските социалисти, партията, която даде мандат и подкрепи правителството на господин Орешарски. За нас тези приоритети, тези проекти са важни и ще работим те да се случат така, че да дадат развитие, работа, доходи на българите. Това е изключително важно. Говоря и за Южен поток, който може да даде на България позиция на европейската енергийна карта много по-силна, който представлява милиарди инвестиции в нашата икономика, работни места тук в България. Говоря и за Белене. За нас този въпрос не е приключил. Ключовите позиции, които комунистите ще получат при реализирането на тези два проекта, ще им помогнат да се инфилтрират още повече във властта, и то по най-легален начин, и чрез лостовете на парите и страха да запазят кадровиците от бившите тайни служби в листите на икономически елит на страната. Трите основни искания на студентите – оставка, избори и илустрация – са абсолютно неприемливи за бившата държавна сигурност, поне на този исторически етап. Особено плашеща за всяко бивше политическо ченге е думата лустрация, която може да извади на показ мрежата от свързани фирми, които като октопод са се впили в България и управляват икономиката в продължение на повече от 20 години след падането на комунистическия режим у нас. Аз съм обнадежден, без да мога да дам твърдия позитивен отговор, който може би се очаква. Обнадежден съм, че сегашната млада генерация проявява същия радикализъм при съвсем други условия, какъвто имаше мъжеството да прояви генерацията от 90-те години, ранните 90-те години. Започнах с Бердяев и ще завърша пак с него. Според философа, последният смел човек на този свят, който е дръзнал да каже нещо, е Ницше. Неговото определение за свободата е в сила и днес. Свободата е волята на личността да направи това, което му подсказва интуицията. С тези думи философът е искал да утвърди правото на всеки човек да се води по моралните си, човешки, вътрешни закони и да не слугува на предразсъдъци и готови клишета, с които медиите ни облъчват всеки ден. Кажете, какво искате да кажете на българското общество, на политиците? Давам думата на Георгка Мила. Днес ние ще говорим. Днес казваме. Ние, недоволните, движим времето напред. Ние променяме. В борбата си срещу неморалното, цинично и безотговорно правителство начело с Пламен Орешарски, ние се обединяваме против репресията на наши колеги от цялата страна. В този момент много от тях са подложени на психологически натиск и заплахи. Всеки, който ни подкрепя една борба за бъдеще и за достоинство. Ние променяме. Но всички вие можете да променяте. Не казвайте, утре ще почнем голямото, днес да печелим пари за прехраната. Не казвайте, утре ще бъдем честни, днес тихичко ще се поврем. Носете си новите дрехи, момчета. Ходейки, падаме. Сънувайки, мрем.